Здравейте хора, в днешното видео ще играем Minecraft Pocket Edition. Това е епизод 2. Така се получаваме с поредицата. В миналия епизод май стигнахме до това, намерихме мина и такива. Намерихме май злато и си казахме, че този епизод ще не злато, желязо и този епизод как сме си го справим. Сега ще видим. Точно не помня точно докъде бяхме стигнали. Искам да ви питам дали това видео с магите ви хареса. Ако ви хареса, ако искате, мога да направя още от тях. Защо зачувам зомби? Какви беше бронза? Да. Така, какво имаме? Имаме ли го? Това не е важното. Нека си карам кръстен тебо отвънка. Така. Искам да потърсвам една мина. Една дупка, да имаше вътре бронз с бас, също всякъде. Даже не беше тук ще стане. Тук има някаква мина. Опа. Трябва да не паднем. Така. Добре, чакай да се наскина, защото... Не! Влезнахме, добре. Бързо. Много е да скина. Така. Другата. Така. Нека влезем тук вътре. Но нямаме торчове. За да може да светим малко. Ще направя... Чакай мога да намеря звука на звезда. Ще събера дърво, за да направя въглени от дървото. Но чакай малко, има ли печка? И печка няма. Напърво ще трябва да съберем камък. Добре. Да си камък. Видях, от тук може да направим една къщичка. Сега стъпим тук една къщичка. Добре. Това тук ще не е къща. Това няма да не е къща. Освен ако не запушим една дупка за дърт. Чакай да я видно къде идва. Ако можем да го запушим. Ето къде идва. Да го първо си направим къща на друго място. Реално ще направя къща на друго място. Да поне взехме камък. Чакайте, ще ми трябва 9 камък за печката. Да може да направим. Видите какво има. Добре, тук не се вижда нищо. Затова, опа. Не сега.
И край. Ще се дигне. Не, чайте първо. От тук се даде малко камък. Направо тук може да го Сега може да го запушим. И тук ще направим къща. Ще видим. Така мисля, че това е право достатъчно камък. Видим, да. 26 камък имаме. Така. Веднага се скачим горе. Така. И нека ще направим една печка. Така. Една печка. Да, така. Тъмна коза. Ще да убия. Обърках ковчето. Освен да убия, скочих. Така. Добре. Сега нека отидем да съберем малко дърво. За да може да направим въглените, за да се направим торчове. Така. Дърво, ще дърво. Едно ще отидем горе на планината. Така. Добре. Нека съберем още едно дърво и ще спрем да съберем дърва. Бе така. Сега нека сложим печката. Тук. Оп. Какво е? Шум. Тук има паяк. Да. Сега ще сложим... Какво? Ще вземе чертко. Да. Добре. Долу ще сложим още. 4 така. Ще го оставим да се пече. Сега. Сега тук ще изкопа една дупка до печката. Ще ходя тук да почнем да живеем, да. Докато няма лопата, но... Нека с... Това да го направим. На дупка. Така. Ще оголемим още малко. Така. Кръщваме камъка. Мисля, че вече чаркъл е готов. Да. И нека го вземем дървото. Вземем печката и ще принесем вътре. Само ще направя
Чакай, колко това торче имаме? Блин, 16 торча. Така. Един торч за това место ще стигне. Така, нека сложим тук леглото. Това е малка къщичка, но по-нататък мисля да продължа. Да кажа да я направя по-голяма. Не сложим печката. И крафтинг тейбъла. Къде ли ги сложим? Ето тук. Отзад. Супер. Сега ще... тук ще окръглям отгоре, за да знаем, че тук не е къщата. Така. И тук. Така. Сега нека го затворим. Още тук да не може да влизаме. Да. Сега махнем тези блокчета тук. Малко повече пише и тези отгоре. Така. Сега се качим горе. Така вътре ще направим. Така. Да. Нека направим една врата. Дали има дърво, не знам. Ще стигне за врата. Ще правим силно, да? Как се въртите? Врата. Ще трябва още. Добре. Така се нека правим 3 врати. И да сложим една врата тук, да може да го затворим. Готово. Така. Добре, хора, до тук ще покучим с този епизод. Надявам се да ви хареса. Ако е така, можете да паснем горе за видеото, да се абонирате за моя канал и се видим в следващото видео. До скоро!